граждани на България, това е съобщение по повод проекта на Закон за детето, който превръща вас в роби, а децата ви в стока. Това е призив към шепота на бунта, който започва да се заражда във всеки град в България и в сърцето на всеки родител, който осъзнава, че корпорациите, мафията, чиновниците и властта отнемат най-свидното ни – свободата и децата ни. Очевидно става, че поради технически затруднения вашият глас няма да се чуе. Аргументите ви против няма да ги излъчат по радиото и телевизията. Медии, змии на елита и властта. Ние ще минем покрай вас, ще минем през вас, ще минем отвъд вас. Вие вече нямате контрол над информацията. Ерата на интернет пристигна и ще ви погълне. Този призив ще бъде излъчван, ще бъде свалян, ще се предава от уста на уста и ще обиколи всеки град и село в България. Го чуе и види всеки български родител от всеки етнос и социално положение. Политици, вие посегнахте на децата ни. Възраждате практиките на тоталитарните режими, на анонимно или услужливо доносничество. Въвеждате мечтаната от всеки тиранин презумпцията за виновност. И докато не докажем невинност, ще лашкате децата ни по домове и платени приемни семейства. Ще отнемате децата на родители в затруднено материално положение за осиновяване от богатите, които чакат на опашка за осиновяване. Така ще задоволите алчните нагони на корумпираната чиновническа класа, която освен бонусите ще направи и ценоразпис по етнос, цвят на кожата и очите. Политици, алчността ви за власт и пари се изроди в перверзно социално инженерство, родил закон, с който се узаконява съвокуплението между държавната администрация и мафията. Ще отнемате децата ни, ще ги давате за осиновяване в чужбина, без строг последващ контрол, с което ще захраните нелегалните пазари за сексуална експлоатация и нуждата на застаряващи и болен богаташки елит от свежи и здрави органи за трансплантация. Военни, жени и мъже, минали през родната казарма, вие положихте клетва да пазите българските граждани от враговете, външни или вътрешни. Защитете децата ни. Бъдете с нас, сред нас, като един от нас. Профсъюзи, след толкова отстъпление, имате игра за доиграване. Бъдете с нас, сред нас, като един от нас. Творци и хора на изкуството, дайте ход на нашето обединение. Бъдете с нас, сред нас, като един от нас и запалете искрата. Национален протест срещу античовешкият проект Закон за детето.